Здравейте, хора! Днес ще ви кажа за една добродетел, която се нарича чувство за перспектива и разсъдливост и от която ние българите сме оперирани. Просто липсва в нас. Държавата ни вече 35 години е обърната с краката нагоре, като обърнатата къща до Черноморец, ако сте виждали. Защото няма идея какво се случи напред в перспектива. Аз не съм видял за 35 години един политик, не политик, един човек да излезе и да каже каква е визията, каква е перспективата за България, за страната ни след 5 години, след 10 години, какво да се развива, как да просперираме. Не! С всичките тези дадености, ресурси на това стратегическо, геополитическо и географско положение, и ние се лутаме като муха без глава и вече мизерстваме 35 години и изчезваме, най-важното изчезваме като народ. За съжаление. И не се заблуждавайте, хора. Знаете ли? Турция през 1927 година е била с население 14 милиона. И за 100 години, в момента Турция е 85 милиона. За 100 години увеличава населението си с 70 милиона. А България 1927 година е била с 4 милиона и половина души. И сега българите като етнос са не повече от 4 милиона. Ние за последните 35 години изгубихме над 2 милиона и половина хора. Разбирате ли? Ние не сме губили толкова във всички войни взети заедно, които България е водила. Трагично е и в природата няма празно. Разбирате ли? За съжаление, тази хубава страна с тези природни забележителности на това стратегическо географско положение ще бъде отново завзета. И не се съмнявайте в това. Знаете ли, Хакан Фидан се нарича външния министър на Турция в момента, който е от партията на Ердоган и който е бивш началник на разузнаването на Турция. Бивш военен, в момента министър на външните работи. Миналата година или по-миналата беше, дойде инкогнито на частно посещение в Пловдив на някакво мюсюлманско събиране. Никой не знае, без съобщение, така идва си от тях, се разбирате ли? Това мислите ли, че е случайно? Турция разширява влиянието си на Балканите, в Босна и Херцеговина, в Косово, в Албания, в Западна Македония, където са албанско етническо население. Мислите ли, че е случайно, че партията на Ахмед Доган изчезна? Тя просто не свиреше по гаята на Ердоган. И друго ще ви кажа. Този външен министър Хакан Фидан, прадядо му е бил началник на разузнаването на Османската империя. Виждате ли каква последователност, каква интегрираност има в политиката на Турция? Мислите ли, че е случайно? И това не е политическо изказване, разбирате ли? Тук съм, за да ви говоря за добродетелите, които ни липсват и без които изчезваме като нация. Тези политически неща, които ви ги говоря, е малко, защото не ви трогва явно какви без качества политици, без добродетели ни управляват. Поне това малко да ви обърне сърцето, което ви казвам в момента. Да трепне нещо в него. Защото не развивам ли добродетели като борбеност, изобретателност, инициативност, смирението да разбереш, че има нещо много по-важно от теб самия. Кауза, нацията, народа, много по-важно. Защото иначе само след 20 години България няма да има. И надявам се да съм жив тогава и да ви кажа, видяте ли, аз ви казах, нали, какво ще стане. Само че сега ще ви кажа още нещо. Има шанс за България, има шанс за добро. Ако развием добродетелите в идните поколения. Прочетете в романа, който написах, Шанс за добро. 27 на брой. Не е само тази добродетел. Чувство за перспектива и разсъдливост. Още 26 на брой. Как да ги развиваме в себе си и в децата? Нито един политик не видях да каже визията ни за 35 години, каква е на България. Аз ли да ви кажа? Ето, на това стратегическо географско положение можем да сме логистична база за стоки от Азия към Европа и от Европа към Близкия изток и Азия. С минералните извори, които имаме. Втората по богатство страна след Исландия в Европа. Не да се изливат топлите ни води в реките и да заминават и така за Гърция. Балнеоложкият туризъм да е първостепенен, да богатеем, да печелим от него. Обърнете се към професор Тодор Кръстев, почетен председател на Международния съвет по археологически и културни паметници, член на ЮНЕСКО. Над
30 000 доказани археологически паметници има в България, според думите му. Ние сме на второ място след Италия в Европа. Гърция има доказани само 3000. И какъв туризъм развива Гърция? Ето на този камък в Акропола седял Зевс, дай 50 евро и Гърция печели и богатей народа. А ние? Ами суровините? Трети по добив на злато и мед в Европа. И сме дали тези суровини на чужди компании и на поставени лица да ги добиват, да печелят милиони от добива на суровина. А много по-печелившо е да вложиш тези суровини в производство тук, в фабрики, да произвеждаш електронни продукти, полупроводници, бижута от златото и от това да печели, да богатее народа. И казваш, балнеоложкият туризъм, културно-историческия, най-богатия печеливш туризъм, след 5 години да се развие, след 10 години суровините, геостратегическото място да се използва за логистични бази и центрове. Толкова ли е сложно? Не, просто няма тази добродетел, това качество го няма в политиците и в днешните хора. Те са тук само да крадат. Хора, народе, вземи се в ръце, всички родители, всички учители да възпитават, да обучават децата на идните поколения в тези добродетели, защото България има потенциал, има възможност. Ние трябва да сме както е Израел в Близкия изток, така трябва да е България, има възможност да бъде на Балканския полуостров. Най-силната и модерна държава на Балканския полуостров. Може би ви е смешно, но ние като народ сме умни и интелигентни хора. Не случайно в новата ни история много от световните изобретатели са българи. Само ще ви спомена за съвременните ученици на учителя Теодосий Теодосиев по физика от Казанлък, които са професори в Щатите, в Франция, в Англия, в университети по физика, по космонавтика. Може би е щастие, че военният промишлен комплекс е един от най-развитите отрасли. Тъй, че ние имаме потенциала технологично да сме модерна, развита нация, от която околните държави да ги е страх и да се пазят. Но това не може да стане без да развием качества и добродетели като изобретателност, креативност, борбеност, широта на мисленето, лоялност, защото ние българите не сме лоялни, ние затова не сме едно. Съединението правило с силата. Как ще се съединиш, като ти не си лоялен? Един с друг няма лоялност между нас. Готов си веднага да предадеш. За 500 години турско робство, 100 въстания, от които половината са предадени от българи. Няма лоялност изначално. На това трябва да се научим. Има как. В книгата ще научите, в този роман, който съм написал, именно как, по какъв начин човек да развива тези добродетели. И това е хубавото, че човек може да ги развие, усвои и възпита в децата си. Народе, осъзнай се. Бъдете живи, бъдете здрави, умни и възпитавайте добродетелите от децата ни. Ако не сте съгласни с нещо, което казвам, ще се радвам да оставите коментар под видеото, защото ми е интересна всяка гледна точка. Най-важното е да направим така, че България да просперира. Бъдете здрави, хора!